този път, по който върви не часовника, а както върви българското коро, както върви движението на планетата. Ето го как се отваря отдолу постепенно този свят, който започва вече от тук да показва как удовлетвори се пак тия ластари излизат отдолу, заедно с тия гроздове. Тук е вече на района на обменната енергия, която върви в годишния цикъл на Земята. Това е прочитата като модел, който се използва ортаментален и по българските такива тъкани и по дрехите. Те го наричат дядо гони баба, защото всъщност това е годишния цикъл. Точно когато сега в момента се развива енергията на мъжката сила. Тя постепенно започва да отслабва се. Върха на мъжката сила е Енил ден, точно когато е огледалният ден на Коледа. Започва да нараства женската сила, когато върха ти е точно по времето на Коледа. Тогава е най-силната женска енергия и най-слабата мъжка енергия. Ето го вече това излиза от това пространство и ето ги горе тези обмен на енергиите вече върви с пълна сила между двете страни. Това е в горния свят, от тук постепенно излиза енергията с ония продукти, с това плодотворение, което той е създавал. Обаче тайната за него остава. Долу пространството не е разработено, защото това е онова място, което е мястото на Григорите. Ето сега, когато наближавахме Олово, Асен ви каза, че тук е пълно с терминални води, отдолу води, които са отдолу. Едно от имената, с които кодовите, с които ги наричат Григорите, са вечно горящите. Това е мястото на високата енергия. Сега да възможно е в тази оловна среда долу да се извършат някакъв тип процеси, които са от един начин за освобождаване на атомната енергия, което още хората само в лабораторни условия, тук ме е потвърден, студените ядрени извлечения, те са правени, аз съм ги описвал от кого са правени и как в лабораторни условия, но още не са владеят. Но аз имах преди години още, бях отишъл в дома на техниката на едно, имаше някакъв научен форум и по едно време се яви един наш геолог такъв, който започна да говори за това, че у нас има много ядрено замърсени зони от такива, от нуклеиди, от остатъчни такива активни ядра от радиоактивни процеси. А всъщност тук не е имало нищо. По това време нямаше функционираща и атомна централа още да натрупа тези енергии. Те са особени места на концентрация, много силно са в Родопите, точно тия петна. Има малко нагоре в района към Враца и на разни други места. Към това, като почна да говори, всички се излизаха, защото неговата теза беше съвсем прагматична. Той искаше да докаже, че всъщност Ловно цинковия завод в там, който е при Пловдив, между Асена, брат и Пловдив, и такива те не са натрупали тези замърсявания, а у нас има едни друг тип замърсявания по нашите земи, които са от хилядолетия назад, които са останали и продължава този ядрен разпад, който вече не е опасен за хората, но е свидетелство, че някога са течали тук някакъв тип ядрени реакции на тези места. Знаете, че най-добрата защита, най-сигурната защита на тези процеси са оловните кожуси. Няма нещо, което по-добре да обхваща тези неща. Тъй, че един бог знае каква енергия си е отработвала, примерно в тези места. Ако някой е имал грижата да документира, че някога, когато са дошли през средновековието, доварят олово от тук и да се замогне долу града от рударство, всъщност, те докъде са вървели по стари галерии, откъде са разбрали, че тук има олово, за да тръгнат и да го варят отдолу. Но вижте нагоре вече как тук продължава да стои тайната. Нещо има загатъчно, но то е само загатнато. Има един много неясен стълб, който върви нагоре и вече тия процеси вървят горе, нещата се развиват. Това продължава да ни издава до край тайната на присъствието си, но то е вече изцяло накрая. Само символично е показано, че е не е стъпило догоре. Горе обаче се осложнява вече тези спирали, защото има една допълнителна спирала, която се намесва по нещата, които ги няма на класическите богомилски паметници, дядо гони баба. Има една допълнителна спирала, която захранва този цикъл отгоре, който се върви с тези отдолу знаци. И
Това продължава нагоре да върви. Виждате го как е като знак. Сега, за да ни проточва много дълго, погледнете тук сега какво става. Тук е края на разказа. Ето ги, това нещо се завърта, затваря се отдолу. Какво има? Долу става един леко загартен клин нагоре, който казва, че там има нещо, което се интересува от това нагоре. Но не е речено тук да се знае какво е то. Горе отново това е полупотопено в това пространство на развихрените енергии. Тук излизат едни неща, но от едната страна влизат надолу, от другата страна излизат, но няма кореспонденция, не е показано, че помежду им върви нещо. Отново го има това слънчевото цвете. Горе е маркирано, вижте го едно, както сега в църквите се монтира това окото на Всевишния, как е сложено между двете системи на навиващи се, развиващи се такава на енергийни цикли. Сега, знаете ли къде в България има построена каменна пирамида? Камена, не става дума за пълн. Някой виждал ли е каменната пирамида в България? Не е бил никой от вас с мене в Велики Преслав. В Велики Преслав, извън дворцовия комплекс и патриаршеския комплекс, като се продължи нататък към сегашния град Велики Преслав, има един друг манастирски комплекс, който е много... След малко ще сетите, че сте ходили там. Там има един храм, от който са останали основите. Пода му е направен от това цветето на живота. Mm-hmm. Дето много кръгове правят, всеки кръг прави по едно цвете, обаче никое цвете няма самостоятелно. Всяко зависи от следващото цвете. Всичките са обвързани. Едно много хубаво послание и до него има един тунел. Вход на един тунел. Точно това нещо, това е сакрален цикъл за това нещо, което е свързано към Григорите и към тайнствата. Той е затворен с решетка, вътре се виждат до някъде, точно тя съм го снимал на светкавица с телеобектива, как има едни също такива ниши, като ние, за които ви говоря, под около Мадърския тоник, които са ни. С едни ниши, които са закръжени отговори с едни ниши и продължава някъде и там са го съзидали археолозите, които са го отварили, да не се ходи. Там е пирамидата. На нашата пирамида отгоре, вие знаете, сега всички са чели поне за египетските пирамиди, отгоре се казва, че имало един златен връх, пирамидона, който е, нали, енергийната структура за връзка нагоре, нали, и до сега се правят там и за гръмоотводи, и за антени, нали, това се слагат отгоре такива метали благородни, които са много силно чувствителни за енергиите. Пирамидони. На нашата пирамида, нашата е с 4 степени. 4 степени, защото нашите посвещенческите гетите траки, защото това е в земите на гетите направено, са 4 степени на посвещение. И на петата степен е направен един малък храм. Той стои само като основите, но в този храм трудно могат да се съберат повече от 3-4 души. Той е точно като посвещенческата камера на подмогилните храми, където влиза посвещаване и този, който трябва да го посвети, който е неговия наставник и който ще го пази, докато минава между измеренията, да го върне, ако може, ако не стане грешката. Там е храм отгоре. В тези всички, които са се интересували надолу, които стават в Латинска Америка, Чеченица, там и другите парчутите пирамиди, горе обикновено има храм на пирамидата. Това е техния пирамидон и един дотворен храм. Той по-скоро се родее с нашите други има. Но няма на никъде място, където пирамидата на нея да е забучена в една такава сфера. Тази пирамида не е настроена, не е насочена към Вселената. Тя не търси контакт към Вселената. Тя е насочена към едно конкретно място, към това мега слънце, което е слънцето на нашето слънце, според митологията, която върви между догоните и между нашия народ в дълбока древност. Слънцето на слънцата е Сириус и неговият най-магичен изгрев е на 23 юли. На 23 юли, една минута преди да изгрее слънцето, всяка година изгрева на същото място Сириус. Веднага излиза слънцето, и тогава става магичната пика надолу, която се забива между Сирио, Слънцето и Земята. Това е магичната. Втория е такъв такова магично копие, магичен лъч, който може да виждаме всяка година у нас, който става е на 25-ти преди изгрева сутринта, 25 декември. Тогава трите звезди от пояса на Орион, който за нас е Ралото, за българите,
прави правата линия точно с Сириус и когато тази линия я гледаш в нощното небе и я проследиш мислено къде стига до Земята, точно там, където опира на хоризонта, сутринта изгрява Слънцето на Коледа, на 25 януари. Това са едни магични знаци, които са вързани. Това са нещата, които ги правят. И тук просто много демонстративно и не можах да намеря къде не съм ровил. Не съм толкова пътувал в другия свят и то до голяма степен и по мой избор, защото аз съм дълбоко вярващ човек в странни неща, може би за много хора, но аз например съм убеден, че ако сега съм пратен тук, аз трябва максимално да мога да науча всичко, което може да се научи от Земята, защото това ми е уникалният шанс. Няма, ако нещо ми накажат в Щатите да съм на друг живот, аз да трябва да търся как да пътувам до България да си донаучвам урока. Тук нещата трябва да се изчерпат. И това е единственото място, което можах да намеря пирамида, която е забита и затворен върха, защото тя си има точно цел. Тя няма избори горе, тя не търси нещо във Вселената. Тя знае към какво е насочена и само към нея върви. Това е което мога да ви кажа на най-елементарно равнище. От тук на сетне могат да се отвори. Да? Да, да. Инженери, хора, които са изследвали тук мегалита и още около пещерите и подолу тук пещери. Ние после, там няма да минем да ви покажа едно влакче, където водиха на други пещери, но те идваха и казаха, че тук са измерили специален ултразвук от този обелиск, който се смята, че при втори обелиск, който е бил там и е изчезнал, тези две топки са синхронизирали вълната и не са пускали който де да продължи нататък, тъй като вероятността за въздействие върху мозъка е била голяма. Ние знаем, че при 8 херца, ако се въздейства върху мозъка, това въздейства върху страховия център и човек бяга. Другото нещо, което е интересно, че когато завали дъжд и дъжда като удря горе сферата, се получава друга картина на звука. По различен начин гората е Ехти, а отдолу е полос пещери и те казаха, че всъщност има някакъв резонанс, има нещо като предаване на не само на звук и на друга специфична енергия в кристали в пещерите долу.